Здравейте, това е моята нова поредица в сървър, не знам как ще нарича. Някакъв сървайвъл. И тук имаме едни супер яки къщи с Word Drone 1025. Това е един приятел. Това е моята къщичка. Ще качим нагоре да ви покажа. И тук някаква стая. Третия етаж е някаква шибана таванска стая. Макар че в нея има нещо като друга стая. И изчакайте малко, значи това не е с хамачи. Този сървър не е с хамачи. Ето тук се пише Drone 1025. И къщите са свързани. Тук е моето име. Не виждате. Има мост. И това е неговата къща. Тук има душ. Някакъв душ. Тук е неговите си неща. Легла. Тук пак легла. Тук картина и честове. И пак душ има там. И тук има много яко нещо, което супер много си го харесвам. И той е целият двор, това всичко, моста, това всичко той го е правил. Тук има едно... Тук е тата била, няма да ви показвам. Това са негови лични работи, за които аз знам. Но това си негови работи, така че няма да ви показвам. Тук има някакво басейнче за кози. Тук има дърво, което супер много ме радва. Тук го е заградил и това са новостите, които намерих. Има такива картини. И това другото в момента го показах. Да, ви го показах това. И сега ще ви покажа. Това са ми къщите, виждате какви са яки. Двете. И това е сървър, който е мега як сървър. И сега мисля да си правя дървени неща, които са с горнето. И гласа ми може да звучи по-странно, защото... Чакайте секунда обаче. Тук съм. Значи гласа ми може да звучи по-странно, защото да знам какво, нещо гърлото ме боли и така. Сега ще ходим за дърво, но ще направя още една братва. Да имам и още една кепка. И така. И значи в този сървър не може да си копаете където си искате, не може да си строите, защото ето виждате, искам да затворя тази врата, защото това е къщата на Word. И ето затваряме и долу пише This wooden door is locked. Нали, тази врата е затворена с магическо нещо си. И тук чупа, обаче пише, че не мога да чупа тук. Защото това е собственост на Word Drone 1025. И виждате, примерно тук има Iron. Секунда. Да кажем това. И това не може да се чупи, защото това е околност, която принадлежи на нещо си. Значи не може където искате да се строи, трябва да намерите свободно място. Ето и тук не може да се строи. Да се копаем. Също тук може да се събере малко камък. Ама не навсякъде може. И значи Word Drone 1025 има още една къща, още две къщи всъщност. Той е много добър Майнкрафтър. И да знам, аз мисля, че е добър, защото много хубави къщи прави и за един ден може да направи направо цяло добре. Сега какво става? Къщи. Виждате къде яки къщи има. Хората тук доста са се постарали да си направят къщи. Ето виждате и замъци има и аз вчера попах от тук, защото ми трябваше такова. Обаче, какво стана с сървъра? Явно нещо ще изкъсват сървъра, затова се прибере в Home
Точно не мога. Значи, това ще е първи епизод на този сервер, просто ще го нарича Just Minecraft. Само. Просто Minecraft. Ето. Ще го нарича просто Minecraft. И да. Остана клипа 5 минути. Добре, ще го направим 7-10 минути. И да, значи ето, те са се спавнали такива скелети, параци, да. Значи сега ще се събере такива, защото мога да направя още един етаж в втори епизод. Аре бе, какво стана сега? То сервер, да ви кажа, е доста бъгъл. Много бъгове. Виждате, пак ми прави проблем. Ужасен лак има. Мога да ви кажа. И сега се стъмнява, ама шивания ми лак. Това не може, виждате. Това сервер е малко тъп, защото има лак. И затова ще се прибирам, защото се стъмнява. И сега си направим една кирка и една брадва и един меч. Така. И да, значи това е епизода. Ще отида в къщата на Word, за да пускам там. Той сега го няма в сервера и да, не съм сигурна дали ми дава да влизам в новата къща, но яски. В както не съм се спал. Хом. Добре. Ето нощ. И значи мисля да си направя сега оградки, за да не ми влизат някакви чудовища, защото те ме дразнят. Говоря за тук отпреде. Така, да си заградим. Защото те маняци, чудовища да тъпи прости, ще влезнат 100%. Затова аз си правя защита. А нататък трябва да измисля нещо, ама ще. И да, това е първи епизод. Чакайте втори, може би днес по-късно, след половин час. И утре. Значи не съм снимала от много време, защото ме няма в кипчулка и просто не знам. И затова се извинявам, че съм снимала тук време, ама няма в портала и няма как. И да, това е. Чао!